пак може да вае лед. Нужен е истински гений, за да се трансформират 200 кг ракбургери, произведени от такава величина. Да. Готови сме с декора. Сега забавлението. Перла иска някаква група на име Плачещите момчета. Плачещите момчета, любимата ми група. Те искат цял милион само за да се появят. За плейбек ще трябва да се изразиш. Ти си им фен, а? О, да, знам всичките им песни. Всичките им песни? Slънчеви очила. Обувки.